Добър ден, аз съм Георги Георгиев, бронзов медалист от Олимпиадата по джудо в Атина 2004 година, категория до 66 кг. Искам да пожелая успех на българските олимпийци в турнира по джудо за Олимпиадата в Париж, Марко Густов 73 кг и Ивайло Иванов 50 кг. Смятам, че двамата имат огромни шансове да реализират своя труд и пожелая успех на българското джудо.